Здравейте ви, бокс. Аз съм Minecraft BG и това е нещо като уроци за Redstone, основни техники при свързване с Redstone. И да ви покажа някои неща. Това е за pressure plate и репитерите. Момент. Само взема репитър. Така. Ето това е Redstone. Ето това, което държа. Ето това. Ето това. Това е сигнална плоча или pressure plate. Това е дървена сигнална плоча, тази е каменна. А това е репитър. Точно така. Ето. Значи, Redstone може да се активира от сигнална плоча до нея, като сложите до сигналната плоча Redstone. Над плочата. Ето, чакайте. Хоп. Под плочата, де. Ето. Хоп. Като задължително трябва да има блок, за да поставите плочата. Сега пред дървения pressure plate може да стъпите, но може и да фърлите айтъм и той да се задейства. Но при този каменния няма такъв ефект. Вижте, фърлям, не става. Сега ще ви покажа какво правят репитерите. Както виждате, тук само слоя една ръчка, защото така е по-яко. Значи, както виждате, тук сигнал не достига и те засилват сигнала. Ето. Той се пусна. Но ако го няма, опа. Ето, той се спира. Също репитерите имат делей. И това е 1 тик, 2, 3 и 4. Боже, обърках се. Значи това е на никакъв тик, 1, 2 и 3. Това е третия тик. Напълно се обърках, така. И всъщност може да направят таймер. Ако поставите така, потарете няколко и ги засилите, да кажем, до последното, до трети делей. Ето ги. До трети делей. Ще направят това. Вижте колко бавно преминава. Хоп, хоп, хоп. И се задейства. Хоп, хоп, хоп. И се спира. Значи, ето, ако сега ги нагласим на един тик, един делей, извинете, вижте колко по-бързо се задейства. И сега, ако ги засилим на 0 тика, разбира се, и на 2 тика може да го засилим. Ето, вижте колко бързо промина Redstone. Значи, да ви покажа още нещо и то е с бутона и ръчката. Сега, само да взема Redstone и лампа. Значи, така. Значи, ръчката придава безкрайен сигнал. Вижте. А пък бутона кратък. Ето. Но бутона може да стане като ръчка, да придава безкрайен сигнал, като се направи тифли флоп. Значи правите ето така 4 блокчета и ви трябват пистъни. Пистън. Ще ви трябва Redstone Torch или червонокаменна факла, а това пистън е бутало. И поставете някакъв блок тук. След това ето така направете и сложете торч от тази страна и от тази страна. След това ето така. След това чупите ето тук и свързвате
Да. И... Опа, само... Ето тук. Значи чупите тук, следователно където е Redstone торча, чупите и го свързвате с Redstone. До някъде. Сега тук може е така да си сложите бутон или тук. Аз предпочитам да ви покажа и на двете места, че става. Ето, значи, първо на първото. И после цъкаме и изгасва. Виждате. Ето и тук. Така. Ами да, мисля, че съм ви казал някои неща. Да. Да кажа още нещо за репитерите. Сега ще ви покажа. Значи, само ръчки ще ми трябват. Така, че те вече в новия апдейт, всъщност, не е нов, малко по-стария апдейт, 1.4, добавиха и преминаване през репитери. И как също става то? Значи, когато... Вижте, погледнете сега. Значи, само да сложа една лампа, Redstone лампа. Така. В случая, когато се задейства този репитър, не съм цъкнал. От лак. Така. И ето това, вместо е такова да е както другото, то става на Bedrock. И то може да се сява. Значи, след като включим това, то не предава сигнал, освен ако не е свързано. Значи, за да предава, значи, точно така, трябва да изключим това и разбира се това. И ако първо включим това и после това, хоп, то се включва. И не спира сигнала, колкото и да цъкаме ръчката. Обаче ако тая цъкнем така и тая така, всичко ще се изгаси. Това става при доста добре измислило. И в следващия епизод очаквайте да ви покажа как да си направите Triple Air Hook. Да ви покажа как се работи с ето това Triple Air Hook. И да, това от мене. Благодаря за гледането. Лайквайте, добавяйте в любими, пишете коментари, гледайте ми профила и довиждане.